Днес ще си говорим за някои от съобщенията, които мъжете изпращат и буквално те имат едно значение, но скрития смисъл отзад е съвсем различен. Например, ако господин, с който нямате връзка и се появява от време на време с някакви включвания, ви изпрати съобщение "липсваш ми", в никакъв случай не дейте да го приемате буквално, да подскачате до тавана, да го изпращате на приятелки и да обсъждате колко много сте му липсвали. Защото всъщност с това съобщение той просто проверява дали все още сте на линия и дали когато му е скучно може да ви потърси, за да си уплътни времето с вас. В тази ситуация най-добрият отговор, който може да му върнете е: "Много мило, благодаря", усмивка. По този начин вие му показвате, че имате стандарти, че той не може да се появява и изчезва просто така и да ви ползва само за забавление и развлечение, и всъщност усмивката дава едно положително усещане, т.е. вие не сте го изрязали, не сте му ядосани, така че ако бъде по-ангажиран, ще го допуснете. Следващото съобщение, което може да получите, е от господина, който аз наричам възкръсналия. Т.е. след период на интензивно писане и виждане, изведнъж той изчезва за седмица или повече и след това се включва със съобщението "мислех си за теб". Това показва почти никаква ангажираност към вас, така че най-добрият отговор, който може да му дадете, това е ясно: усмивка. По този начин отново демонстрирате стандартите си, че няма да позволите да бъдете само от време на време забавление и че ако той не бъде сериозен, просто няма смисъл да се пробва. Но все пак казвам, усмивката смекчава нещата, така че не изглеждате злобна, разстроена, отрязваща го или така нататък. Защото, момичета, не забравяйте, че вие заслужавате истинско внимание, ангажираност, а не мързеливи съобщения. И ако получавате такива, ще демонстрирате ясно вашите стандарти и увереност, защото това е ключа към успеха.